Така, какво става в YouTube? Аз съм FreeBG и това е първият смисъл, това е клип за откриването на моят YouTube канал, в който ще се занимавам с геймплей на различни игри. В момента цъкам на Майнкрафт в Minigames България. Така. Какво да кажа, ще снимам на Майнкрафт. Най-вероятно ще снимам на някой шутър, може би на Call of Duty 2, може на 2, може и на 3, не се знае. Ще цъкам ето на това нещо, в смисъл на какво да ви кажа, снимам на Minigames на Survival. Нямам един почнат Survival, който имах епизоди, но просто ми се бъгнаха. Ще мисля да започнем нов. А в момента играем Quake. Това що не ще стреля? Legit. Shit. Както и да. Излизаме. Ама стига. Развиваме 5. Както ще се казваш. Какво да не... се беше и така. Както и да е така. Ще разцъкваме на най-различни игри, Minecraft модове, Hide and Seek, Survival Games, Quake, Hot Potato, Infected, Splat. Какви игри има? Build It, Jump. Няма спи. Oh shit. They didn't. Да, мисля това да е самият. Това е просто клипче, в което казвам откривам профила си. Ще снимаме на най-различни игри, на Minecraft, Call of Duty, на различни игри, може да снимаме на Take It, Football. И да, коментирайте, оценете, абонирайте се за каналът ни и да.